Здравейте, приятели! Днес съм болен, настинал. Но това не е причина да не снимам клип, когато съм искал да снимам клип. Само че днес ще направя един по-различен подход от обикновено. Защото обикновено, като искам да говоря за нещо, като искам да дърдоря, а не да правя някакви смешки или работи, аз сядам и дълго време си нареждам мислите. И като се наредя малко мислите, като измисля какво искам да кажа и на къде да отида и какви аргументи да използвам, аз си правя едни bullet point-ове и горе-долу понякога ги запомням, понякога си ги гледам някъде, си ги слагам на удобно място, за да мога да си помогна на себе си, да ми тече мисълта по-добре. Ама сега нямам енергията да го правя това и съм си написал в прав текст нещата, които искам да говоря и ще ги чета от тук. Горе-долу ще ги чета, ще се опитам да не чета много, да не изглежда страшно тъпо, ама основно ще си чета правите мисли оттам. Днешната тема, няма да оповестявам, ама чуйте този стих. Краката му бяха замръзнали, светът въртеше се в кръг, а бяла птица, разперила крилете си, чертаеше неговия път. В този стих имаме един от най-лесно разпознаваемите символи в литературата. Една бяла птица. Това не е ли чистота? Това не е ли свобода? Не е ли надежда? Не е ли всякакви други синоними на тези думи? И литературата го анализира последния начин. Автора е искал да изрази свободата на лирическия герой чрез бялата птица, която му показва пътя. Аз преди време, като чуя такъв анализ, имах следното мнение. Как можем да знаем дали искал това или не автора? Та той умрел преди 100 години и никога не е казал въобще какво има предвид с бялата птица. Може така да му е хрънул и да не се е замислил даже за символизма на това. И все още разбирам хората, които биха се заяли по този начин. Защото наистина, какво е един прилеп увиснал на улука на една къща? За нас това е лош късмет, това предвещава смъртта на хората, които може би живеят в тази къща. Но в Китай, например, този прилеп всъщност е символ за късмет, за щастие, за пари и всякакви други хубави неща. И моят проблем е това, че звучим толкова уверено, когато говорим за това автора какво е искал да каже. Но по-големият ми проблем е, че хората заради този прост словоред, че автора искал или си какво да каже и ние сме толкова сигурни в това, хората изключват символизма като цяло. Заради анализа на някой друг, хората изключват идеята, че символизма може да им донесе нещо на тях. И аз като бях в училище имах този проблем. Исках да съм бунтар като останалите и да казвам, абе, каквото и да си говорим, този автора може да е бил напушен. Може въобще да не е знал какво пише и да накрая даже не е знал, че го е написал. И като го направя това заключение, аз с лека ръка отхвърлях просто всякакъв вид символизъм. Няма занимай с белите си птици и не знам си какво, това са глупости. Това, което е редно според мен сега, е да не мислим толкова за анализите и да не мислим толкова за автора, а да се концентрираме на това, което имаме. Защото като застанем пред един текст, ние имаме себе си, имаме нашия опит, имаме и спомените си и просто текста пред нас. Автора може да не е сред живите вече, няма идея, няма да имаме пряка връзка с него, затова не ни интересува толкова, колкото неговото произведение и какво то може да ни донесе на нас. Съгласен съм, че е глупаво да ти наливат в фунията някакви чужди анализи и чужди интерпретации, но моя съвет е да видите какво значи за вас самите бялата птица. Някои хора ще са чели повече, ще са виждали цвета бяло използван по-често и ще се направят собствени изводи. За надежда да кажем. Други, например, може да не са чели толкова, но пък да са гледали филма Blade Runner и да свържат бялата птица с един определен гълъб от този филм. И за тях произведението ще е малко по-тъжно. И красотата идва тогава, когато сравним колко различно може да се възприеме един текст от различни хора. Ама това няма как да стане, когато правите като мен и дълго време отказвате въобще да приемете факта, че всяка дума, всеки обект и всеки образ държат в себе си конотации. Държат в себе си нещо повече от очевидното и практичното. До тук стоят моите писания. Накрая искам да заключа с много бързо да кажа, че не се страхувайте от това да противоречите с нечий чужд анализ. Не се страхувайте обаче да покажете своята интерпретация над нещо. Защото няма грешен отговор, въпреки че се опитват в училище да слагат оценки на интерпретациите, които се опитваме да правим ние. Май два.